някакви прости да правим. Това е Великотърновски язовир тук. Там има още един и още нататък са много. Той като 7-те търновски локви. Чакай, те не съм със 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 са, бе. Да, не са, там седмата. Едно локомотивче тук. Вакче. Направен от строителния. Да. Фарава за топките! Го дигам да мъдите. За топките го дигнах. Пах, малко, Да. колко съм силен. Много съм силен, брат, виж ма. Много съм силен, ей! Ето тук две жени има. Две коври. Ето виж. Има и джаска топката, брат. Тук има някакъв ескимоски кактус. Той не е кактус, бе. Да наречем, че е кактус. Да предположим. Вече е кактус. Тук и те вече има някакво кафяво море или какво е. Морето! Как ще се спада? Мини през него, Вчера тук и те не можах да мина, човек. Обикалях, чакай там през храстите, защото той беше някаква... Аз не знам да се булата ви минала. Някакви огромни локви. Нямаш си. Сега ще мини, ще ме пръска, забележете. Ето, аз ви казах, че ще ме пръска. Ето. Не, газа ще ти влезе. Имам капки. И една кола ще да ми влезе в газа. Ще ти влезе тази кола в газа. Да. Тук има някакъв странен път. Явно са минали марсианци от тук. С неизвестен происход. Да, има някакви камъни тук, са ги сложили марсианците. Май ще пръдна, брат. За силата на мисленето. Тук още един огромен камък, пак сложен от марсианци. За силата на мисленето. И доближавам телефона да се чуи. И сега се разпада. Я да видя какво слушам. Къде ти микрофона, бе? Къде ти микрофона да... Да знам там някак. Махни се от мене, бе. Тук и те сме на някакво изследователско търсене по време на училище напратиха да... Марсианци търсим. С неизвестен происход. Да уточним. В момента е точно 2:30 след обяд. Давай. Отдаска отиваме утре, отдаска. Да. 2:30, значи ние свършваме 1:20 и решихме да дойдем тук, защото другите свършват към 3:30-4. Стига лъга. Де да лъжиш? Ще бът него, бе. Какво? Да, тук има някакъв храст. Нищо. То не е за малки. Отгоре до долу, вижте храста. Мога да се катерим по него после. Да те бъд в златния храст. Са правим на спиндерман. Спиндер. Там някакъв някакъв дебел бяга. Да, някакъв дебел бяга, сваля килца. Да. Защото правя Кинг Конг. Значи, в момента сме ВТУ, което значи Великотърновски олигофрени. И сме от строителен. Да уточним. Да, значи ние сме строителен техникум, значи производство на мебели, дърворезба. Д-клас. Ето виж, това е Валю, това е Страхил, има и мене естествено, както винаги. Където става простия, и аз съм там. Ето тук има още едно езеро. Там някакви мерят. Да. Може да го спрем, нали?